Взехме рано сутринта Volkswagen Arteon от офиса на Top Rent A Car и подтегляме. Спряхме на бензиностанция за кратка почивка и хапнахме палатинки. Този малък пухчо също ни прави компания. И продължаваме нататък, като ще спрем в Несебър за кратка разходка. По пътя имаше просто невероятни гледки, които нямаше как да пропуснем. И ето, че стигнахме и до Несебър. Стария град е просто невероятен. Всеки път има какво различно да видиш. Посетихме едно типично морско ресторантче с невероятна гледка и вкусна храна. Дори и бусовете на Top Rent A Car ходят до морето. Беше си доста натоварено, усеща се, че сезона е в разгара си. Нямаше как да пропуснем и вкусния сладолед, както всяко едно нещо има начало и край. Дойде време да върнем колата в офиса на Top Rent A Car в Бургас до летището. Ако имате нужда от автомобил, доверете им се, няма да сгрешите.